Припомняме, че въпросът ще бъде разгледан на предстоящото общо събрание на акционерите на Университетска болница Канев, което ще се състои в края на месец декември. Четириетажната сграда не се използва вече 6 години, след построяването на новия комплекс в района на болницата. От тогава масивното здание се руши, а части от козирката и мазилката падат близо до тротуара, където преминават ежедневно десетки пешеходци. В годините назад ръководството на държавната болница в Русе се опита на няколко пъти да продаде сградата. Това обаче не можеше да се случи без разрешение на принципала на лечебното заведение – Министерството на здравеопазването. Сега от държавната структура са дали положително становище за продажбата на сградата. Какво ще бъде нейното бъдеще, тепърва ще стане ясно. В публичното пространство неофициално се говори, че интерес към бившия АГ комплекс има и в близко време той може да се превърне в луксозен хотел.